Филип Стойнев. Излишно е да казвам, че това е Криган БГ, най-известният играч на народната сцена, истинска легенда. Сега той участва на PES турнир. Как ще коментираш организацията и въобще самата игра? Турнирът според мен беше доста добър, с добри играчи, но организацията беше някаква слаба според мен тази година. Едната година турнирът се оправя, защото беше чакане и просто никакви работи нямаше да направи добро. Самият турнир се проведе с голямо забавяне всяка стъпка от турнира и просто това беше голямо унижение за някои от хората там. Те вече се почнаха да се изнервят накрая и стана голямо меле. Присъства си на много турнири от шестоbalната система. Каква оценка би дал за самата организация? Коя система? Шестоbalната. Честно казано, двойка бих дал. За самият турнир беше добро, но двойка за организацията бих дал. Какво ще кажеш за останалите конкуренти? Има ли въобще PES бъдеще? Аз в PES сцената не ги знам повечето, но знам някои добри играчи, но имаше доста добри играчи. За PES сцената мога да кажа, че според мен се развива, като такива турнири, като The Game Land се как ще викам? Такива турнири изникват като The Game Land, това означава, че скоро време може да дойдат някакви още по-големи турнири. И това за мен като футболни играч ще означава добри работи и просто мога да кажа, че продължавам да играя още на там и PES и FIFA едновременно. Ти играш предимно в FIFA, но въпреки това остави добри спомени с PES. Как ще коментираш твоето участие на този турнир? Да, въпреки че играя в FIFA, според мен PES е уникална игра сега в момента и ще смятам да продължавам да играя, ако има добри турнири, които... С моето представяне минах си групата лесно. Вчера имах драматичен матч първи ми рунд, който беше според мен много по-добър от друга ми опонент в втория ми матч, ама тогава просто чаках вече 5 часа да играя матча, беше 8 часа. Ние бяхме от 9 часа сутринта на крака, беше ми замръзнала ръката и този просто ме би 5 на 1 и не мога да кажа, че ме е бил примерно много или бил по-добър от мен, но както и да паднах и просто това си го вземам. Другия път някакси ще се гледам да не стане така и да се го бия опонента, защото не беше много по-добър от мен. Чухме камбаните за теб, ти си намираш във Ватикана. Какво ще кажеш за Ватикана, въобще като Рим като цяло? Като цяло Рим за мен е много уникална столица на Италия, защото ние като пристигнаха, мислим, че там Бъргър Кинг беше центъра, но явно Рим е огромен град и просто има много да се види, като ще небът няколко дена. И самите хората са много красиви, като жените и просто според мен би интересно да дойда пак тук да разгледам Рим и да се навеселя на женските чудеса. Един малко автоплик до вечера ти да предстои един маратон с пиене и жени. Какви са очакваните там? Българите най-добри ли са на маса? Да, често казвам, българите са най-добрите на маса и просто това е. Няма спор по това нещо. Добре, Криган, пожелавам ти много успехи до година. Мерси и на теб. Чао.